Господин Жичев, спечели на една точка или загубени две? Мисля, че резултатът е реален. Предвид това, че наистина Струнска Слава така бяха малко по-мотивирани, така да кажем. Не, че нашите футболисти не искаха. Бяха концентрирани, но първото по време така да играхме много добре. Даже не дадахме шанс така на противника. Второто малко така си направихме и грешки в защита. Така в зелен план имахме 2-3 ситуации, но не можахме да я завършим, да вкараме гол и мисля, че закономерно се завърши 0-0 матча. През второто по време се създаде впечатление, че владеете инициативата, но пък чистите голови положения бяха за отбора на Струмска Слава. И така беше наистина, преди това, че малко се изтегахме по-напред линията да атакуваме, да вкараме гол, нали, с желанието да победим естествено, и малко така отзад се поуголихме и наистина противника си имаше неговите шансове. Нали? И не можаха и те да вкарат и така се завърши матча 0-0. Възможно ли е да е имало и подценяване преди факта, че вече се гарантирахте мястото в групата? Ами ние така се постарахме през седмицата да... Мисля, че няма подценяване, нали, момчета така си зад се играят за тяхната чест, така да го кажем, нали? И младите трупат опит, се развиват и не мисля, че е имало подценяване.